Имаш Audi A4B6 с фабрично радио и търсиш начин да слушаш музика безжично от телефона в колата, ето как да го направиш за 1 минута с този Bluetooth адаптер за Audi. Свържи адаптера към преходната букса. Стъпка 1. Свържи адаптера към фабричната букса зад радиото на автомобила. Стъпка 2. Отви болта зад радиото и постави кабела на адаптера, след което зави болта обратно. Стъпка 3. Включи радиото и избери режима за CD Changer. Активирай Bluetooth и избери Bluetooth Kit. Влез в сайта ни ventex.bg, за да намериш подходящия адаптер за твоята кола, или ни изпрати лично съобщение и ще ти помогнем в избора.